волейболисти от отбора на Добруджа 07, които триумфираха. А медалите ще бъдат връчени от най-младия областен кмет Йордан Йорданов. Едно отличие, което задължава и него като градоначалник и общината за следващия сезон. Говорихме вече много за организацията в Добрич, за великолепните условия създадени, за да може този отбор да даде този златен резултат. Но от тук нататък идва още по-трудното да се задържат тези резултати и, разбира се, следващата година отново да бъдат в битката за медалите, а да намерят сили и възможности да участват и в европейските клубни турнири. Така както в последните 4 години това правеше Марек Юнин Изтони. Сега новият чемпион на България за първи път в историята на българския волейбол Добруджа 07. Разбира се, ще бъде връчен и чек от спонсорите. Чек за първото място 15 000 лева. Това е чекът, който получава Добруджа 07 за шампионското злато. Оставяме още малко в зала Добровица. Струва ми се, ето това е кулминацията, купата и, разбира се, мощните аплодисменти към тези златни момчета от Добруджа. С това, уважаеми зрители, завършва нашето пряко предаване от зала Добровица. За вас коментира Сашо Йовков. До утре, 18 часа, в зала Паисий Хилендарски, Пловдивския университет, на срещата от полуфиналите при жените Марица ЦСКА.